Няма да ви дам втори шанс. Осъдени сте на смърт. И върху това възразявам. Нямате право. Напротив, имам. Какво добро дело сте направили през цялата седмица? Искам да видя адвоката си. Нямаме, не можете. Я възразявам. Това е против моите права. Пауза. Пак нямате право на адвокат. Каквото и да правите, не можете. С възразение, без възразение. Дреме ми на шалтера. И... Аре, малък омлет, решавай. Смърт или обезглавяване? Едно и също е. Да, и точно, което и да избереш си предсакам. За привия! Мечтай си. Фенерът ми! И ти си моята светлина, и ти си светлината в моя живот. Ще привия! Давай, давай, ай! Оп! На пауза ли е? Не. Време е да увиснете на бесилото. Не, нямате право! Това беше от нас. Епизод.